Здравейте хора, аз съм Скилър и днес ще играем Build Battle в Pika Network и да започнем играта, намерим къде да джойнем първо. Айде да... То няма не. Да, ще пусна клипа кога намерим и така. Айде, за сега. Да хора, намерихме къде да джойнем и сега ще започваме да сторим след една минута. Не ми се спира отново клип за една минута. Ще има епизоди също и на League of Legends, ще има и на Minecraft. Други игри по принцип не играят чак толкова, но ще видим за сега. За сега ще е така. Айде! Гледай, 5-4, айде. Почнахме Санта. Добре, темата ни е Санта и сега ще започне. Санта цък. Чекай. Направим пода първо от това. Много се бавя, но много се прави. Здравейте хора. Интересно клипа, защото изведнъж нещо стана и сега темата ни е драконово яйце направиме. Добре. От обсидиан 5. Повече от обсидиан доста се бавя. Не знам как се да прави по принцип. Но сега ще опитам. И как се прави. Толкова начин. Драконово яйце, как може да се направи, Стирил съм го, не съм печелил, много ясно, не мога да строя. И това на какво мяза? На... Правим още едно яйце. Това ще е по-малко тук. То няма да се получи нещо от това, но... Ама... Лей, на какво мяза просто. Няма съм аз победителя. Вот сме само 4 човека и всеки дава хубав човек. Тук едно направим. Това ще е най-голямото. Опс. Огромно. И това на какво ли ще мяза? О, имаме 2 минути, кога мина 3 минути бе човек. О. Но нищо не мяза той. Сега ми е дадена темата пирамида, бе. Драконово яйце. Правим едно порталче. Я знам как се прави. Пробвам нещо да направя. Порталче. Не се прави така, сигурен съм.
Такова глас. Аз откъде я знам ми дава най-задръстаната тема. Но ти знам аз как се прави това. Такова ти драка на яйцата. Бит малко. Да. Не знам какво ще правя в момента, но... О. Съм по-плавно. Че не. Не се прави така, сигурен съм. Това ще билда. Омага, пода не от той бе, не от обсидиан. Тук. То няма лава в това, ама... Вече, такова. О, дайте всичките. Искам пикастика гледам. Мърла, още от той. Не 4 човека, бе, ние да се сбирам. Гледай, всеки дава пул. О, много време имам за това, че ще му дам. Окей. Не, даже пул си заслужава това. По-яко от моето, само че драга некна трева и само драга нек. Ама и не. Сега това какво е, бе? Това мяза на... Не знам, но не камън. Мяза. Окей. Пак. Защо всеки прави някакви пълните глупости? Уау, нищо не става. На всеки ще му налепа шивания пул, бе, брат. Айде, толкова окей ще му дам. О, и как? Най-добрия не спечели. Това не съм го виждал. Това е най-тъпото. Както винаги. И това мисля да е за клипа един Негларс. Малко поменя джампа за още една минутка. О, фак. Това паркура съм го минвал. Само че не на клип. На друг клип, на друг приятел. Видял съм. И да.